Днес денят е прекрасен. Мисля да се здобия с дърво. Но какво е това? Това е моя гроб. Я да видим какво пише. Тук почива Тодор. Що за странно име? Овцата Фантом. От 1 януари до 6 май. Дали ще е добра идея да го изкопая? Сега ще видим. Играчката на Тодор. По-добре да я взем. Вече се стъмва. Трябва да се прибирам. Кой ме е събудил от вечния ми сън и ми е взел играчката дори? Сега ще види той. По-добре да се превърна в обикновена овца. Пък! О, какво има тук? Ей, здравей, нов приятел, с който да оцелявам. Хайде да влезеш. Вече съм вътре. Ама ти можеш да се смениш цветовете. Много интересно. Гладна ли си? Ще видим какво има тук. Но какво? Не мога да те храня. Много е странно това. Става вечер. Лоши неща ще се появят навън. Ако вече не са се появили. Може да ти се струва странно, но аз спя на пода. Глупакът си легна. Толкова съм радостен. Трябва да намеря къде е скрил любимата ми играчка. О, Боже, цяла вечер се опитвах да я открия. Ще проуча повече. О, ти си се събудило и си жълто. Какво ли значи това? Имам идея. Ще му покажа, че мога да говоря. Така ще науча повече. Хей, там! Какво по дяволите? Но ти можеш да говориш. Да! Ама ти наистина си една много странна овца. Хайде да отидем да ловим риба и да си поговорим малко край брега. О, Боже! Забравил съм да се затворя вратата. Но какво е това? Ти вече си хванал рибки? Да! Браво на теб! Мисля, че това е достатъчно за днес. И това ще е последния риболов. Ами има доста време докато слънцето залезе. Какво искаш да правим? Ами аз искам да си поговорим за това какво си правил днес. Ами днеска деня го прекарах с тебе, но вчера се случи нещо интересно. Какво по-точно? Ами вчера, докато се разхождах и събирах дърва, видях един много интересен гроб. Но на този гроб пишеше, няма значение какво е писано. Какво правиш с него? Ами реших да го изкопая и вътре намерих съндък. Представяш ли си? Съндък. Сримува с съдък. Хубава е шега. Та продължи историята си за съндъка. Ами вътре намерих една играчка. А къде ли е сега тази играчка? Ами хвърли го по пътя и сигурно някое друго животно ще го е изяло. Ах, ти глупав човеко! Не знаеш какво направи, когато я взе. Ами сега любимата ми играчка е изгубена. Но ти си Тодор. Знаех си от самото начало. You don't say? Браво бе, глупако. Ами да не мислиш, че другите овце могат да говорят, бе. Ама не можем ли? Не чу ли нещо? Няма значение. Приготви се за твоята смърт. Бос битка. От тази страна Тодор, овцата Фантом. Сили, които не можете да си представите.
От тази страна е Аймуинг. Той е просто човек. Специалната му сила е да удря с свинкели по главата. Нека битката започне. Помирисваш ли нещо? Да, ядох Боб. Фусро, да! Скоро ще се завърна!